Здравейте, вие сте с Рацио и може би първото, което ви прави впечатление е, че аз не съм Петко. Здравейте от мен, аз съм Никола, Петко не успя за днес, но за сметка на това ние днес ще си говорим за един много готин, ще направим един много готин ивент за, на една много интересна тема. Но преди да продължим, първо искам да изкажа благодарности от името на целия екип на Рацио на София Тех Парк, които ни позволиха днес да заснемем нашето събитие тук, в тази прекрасна атмосфера. А освен това, това събитие е част от, от съвместна инициатива между Рацио и Националният природонаучен музей Камбан. Тази дискусия, която ще направим днес, е едно по-интересно събитие, което до голяма степен е вдъхновено от събитията, случващи се около нас през последната година. Ще си говорим за пандемии, как възникват те, с каква честота и откъде идват поначало, защо винаги ни изненадват, дали всъщност това, което се случва днес, е толкова уникално и толкова изненадващо, колкото ни се струва. Всъщност, в забързаният свят, в който живеем ние, особено обитателите на градовете, ние много често забравяме, че хората сме част от природата, една, да го кажем, градивна единичка от една много-много сложна система. Особено, както каза хората от града, ние най-често, живейки и преминавайки през грижите на деня си, обикновено контактуваме предимно и само с обекти, направени от хората или манипулирани от тях, а досега ни с реалната природа е силно-силно ограничен. Но всъщност през по-голямата част от еволюцията на човечеството това не е било така и ние продължаваме и до ден днешен да сме съществена и неразривна част от много по-сложната система на живота. Всъщност, с течение на времето, превръщайки се в доминиращ вид на планетата ни и разселвайки се до всички нейни участъци, ние сме отстранили малко или много нашите макроврагове. Вероятно едно време имало съблезъгви тигри или лъвове или други хищници, които са преследвали, дори ловували хора. Е, вече ги няма, ние сме ги победили и сме се превърнали във върховния хищник. Обаче, въпреки всичко, ние не сме успели да премахнем всички наши врагове. Враговете ни, микровраговете на едно, на един мащаб, който е невидим за нашите очи, продължават да нанасят своите поражения, продължават да върлуват и процъфтяват противно на целия технологически прогрес. Това са вируси, бактерии, гъби, паразити и всякакви други гадини, които имат способност да предизвикват различни заболявания у нас хората. За съжаление, тези малки гадинки, тези патогени, както се наричат обединяващия им термин, те ни превъзхождат в много отношения. Най-вече те ни превъзхождат числено, тъй като те са много по-прости, много по-просто изградени организми и са в огромна численост. Освен това, тази простота им позволява да се размножават много по-бързо и да достигат огромни количества за много по-кратко време, с което те съответно и скоростта, с която се размножават, по-висока, много по-висока от на човека и съответно те буквално могат да ни залеят и да ни надмогнат чисто числено. И как се справяме ние с тази огромна и непреломна заплаха? Ами имаме една система вътре в организмите си, която се нарича имунна система. Нейната основна роля и функция е да се бори именно с такива нашественици, отстранявайки ги своевременно от организма ни. И по същия начин, както се наблюдава конкуренция между жертва и хищник, по същия начин се наблюдава и конкуренция между нашата имунна система и патогените, които непрекъснато изобретяват нови начини и се опитват да се превъзмогнат едни други. Всъщност, всеки вид има свои специфични патогени, които са характерни само за него. Човешките вируси са си човешки вируси и заразяват предимно хора.
А съответно животинските вируси са животински вируси, да кажем такива по прасета или по насекоми, които заразяват съответните си видове. Колкото по-социален е даден вид, толкова повече остро заразни заболявания се разпространяват в него. За съжаление, тук се оказва, че нашата кооперативност на хората, това, което ни дава основно предимство в еволюцията, в случая може би ни е известен недостатък в това отношение. Също така, обаче, нещо, което трябва за да добиете представа за масовостта и огромното значение на патогените, което трябва да кажем, е, че, както вече споменах, всеки патоген е характерен за определен вид. Сега си представете, всеки отделен вид на планетата макроживотно има поне няколко десетки специфични за него патогени. Всеки вид. Това автоматично означава, че патогените на планетата ни са много повече от другите видове. И то не много повече, ами най-вероятно десетки, дори стотици пъти повече. Обаче те са специфични. Съответно, патогените на даден вид не би трябвало да прескачат на друг. Но това не винаги е така. И за това ще си говорим днес с нашите приятели от Природно-научния музей и от Института по биология по eBay Камбан. Като първи свой събеседник днес ще поканя една млада дама, Ния Тошкова, която е тъкмо от тези биолози, които не се страхуват да се изцапат в желанието си да изучат и изследват природата около себе си. Като в момента тя е докторант в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания Камбан и работи в Националния природонаучен музей. Тя се занимава с изследвания на прилепи. Науката се нарича хироптерология, тяхната физиология и имунология, както и изследвания на пещери и съответно тяхната флора и фауна. Тя участвала в множество изследователски експедиции в България и света, като е посетила редица екзотични дестинации, като например Индонезия, Борнео, Панама и Хаваите. И без повече предисловия, здравей, Ния! Здравей, Никола! Драго ми е много да те видя. Как се чувстваш и правилно ли казах науката, на която изповядваш ти? Съвсем правилно, хироптерология, точно така. Чудесно. Сега, преди да започнем разговора с теб, аз вече споменах за тези екзотични дестинации, които ти си посещавала, свързано с своята работа и със своите полеви изследвания. Как е ситуацията в момента през последната една година? Липсват ли ти тези пътувания всъщност? Много ми липсват. Разбира се, това е една от най-вълнуващите моменти от изследователската работа. Да отидеш на някое по-отдалечено место, да си събереш материал и след това доволен да се върнеш и да си го анализираш. За жалост, тази година не успяхме да отидем на нито едно от местата, на които ни се искаше. Но пък аз, например, започнах докторантура, което дори за мен лично, от лично отношение, е много по-ценно, защото това е една от най-важните стъпки за всеки един учен. Да, това е страхотна стъпка и аз те поздравявам, че си използвала времето, за да я поемеш, и то така смело. Сега, за да започнем да се гмурваме вече в темата, която говорим, след моето така леко мистериозно изложение, аз предлагам ти да ни въведеш малко по-смело в темата, като се опитаме с теб да дефинираме какво е това зоноза и как всъщност животните предават заболявания на човек? Така, зоонозите, това са болести, които се предават от някакви животински видове на човека, като те могат да бъдат бактериални, вирусни или гъбични инфекции, които веднъж прескочили от един животински вид на човека, вече могат да си циркулират свободно в човешката популация. И това според мен за вирусите си един наистина джакпот, защото ние хората сме една прекрасна възможност за техния разцвет, тъй като сме много, абсолютно навсякъде сме и сме толкова социални. Така че мисля, че всеки един вирус си мечтае да стане човешки.
Това е доста, доста неприятно е, ако амбициите на тези животинки са да ни нападат и разболяват, но ето, че някои от тях успяват и то доста да ни хванат, доста неподготвени. Но според теб, тъй като аз в крайна сметка се поинтересувах и прочетох една много интересна статия, на която беше включена една статистика, според която от известните ни в момента патогени, които предизвикват заболявания при човек, те се наброяват в момента горе-долу една относителна бройка от 1415 такива заболявания. От тях 62% или близо 2/3 от тези заболявания всъщност едно време са били при животните и са дошли от животните на нас хората. Тоест, това нещо често ли се случва според теб? Ако гледаме тази статистика, се случва често. Най-вероятно се случва много по-често, отколкото реално възникването на едно такова заболяване при човека. Според мен много по... буквално всекидневно се сблъскваме с някакви вируси, които не успяват да ни инфектират. И в крайна сметка не се стига до ситуация, в каквато сме в момента. Истината е, че ние хората сме един сравнително млад в еволюционно отношение вид. Така че много голяма част от нашите заболявания сме ги придобили от други видове, които са доста по-отдавна от нас на Земята и съответно са имали много повече време да си съберат такъв вирусен антураж и съответно ние в момента до някаква степен се обогатяваме. Да, радвам се, че гледаш на нещата по този начин. Сигурен съм, че не всички обаче сред нас биха били толкова позитивни на този тип обогатяване. Тук трябва да споменем, че едни от най-големите суперзвезди сред заболяванията, някои от тях вирусни, други с друг произход, именно идват от животни, т.е. те са зоонози. Такива са, например, спин и зика, които идват от маймуни и шимпанзета. Ебола и Марбург, едни от най-смъртоносните патогени, известни на човечеството, за които се смята, че резервуарния гостоприемник са плодоядни прилепи. Също така грипа, характерната инфлуенца, която всяка година по време на грипния сезон ни измъчва, идва всъщност от водоплаващи птици. Малария, коремен тиф, западен нил. Можем да ги изброяваме до много късно тази вечер. Или пък дори хеликобактер пилори, който предизвиква така тривиалната стомашна язва. Но според теб, как можем да се заразим с такива заболявания? Къде се срещаме с подобен род животински заболявания, които могат да ни се прехвърлят на нас? Може би най-лесният начин е да отидем на пазар за диви животни в Азия, където на сергиите се продават много голямо разнообразие от животински видове. Голяма част от тях са застрашени от изчезване и реално дори не можем да ги видим така свободно в дивата природа, но там наистина е много голямо разнообразието. Аз съм се разхождала в такива пазари и наистина е много впечатляващо да видиш толкова много видове. Впечатляващо и същевременно тъжно, но в крайна сметка това води и до много лесен контакт и по-лесно предаване на такива зарази. Добрата новина е, че на много места, като в Китай, например, вече някои от тези животински видове са забранени за продажба, което е една наистина чудесна новина за панголините, което е най-трафикирания вид в целия свят. Значи, това е един вариант да се срещнем с зоноза. Друг вариант е свързан с това, че ние все повече навлизаме в дивите местообитания. Земеделските площи на земята само се увеличават. В момента те са над 40% от общата територия на земята и съответно дивата природа е избутана на ни малки островчета между нашите човешки хабитати. На тези островчета става смесица между животински видове от много различни екосистеми. Настъпва един дисбаланс в тяхната общност. Едни надделяват на други и в крайна сметка обикновено остават тези видове, които
са и по-опасни за нас са хората, тъй като първо ще изчезнат буферните видове, които живеят по-продължително и съответно могат да издържат на вируси и не са толкова опасни от гледна точка на това да разпространяват вируси към нас хората. Така че много интересен, че един и същи по един и същи начин реално всичките процеси, които правим за разрушаване на екосистемите, водят и до разрушаване на нашето здраве. Така че аз лично апелирам да не мислим само за това като едностранен проблем, защото проблемът е наистина много, много по-комплексен, отколкото изглежда. И ако не се замисли малко повече за нашето отношение към останалата част от света, а се вторачваме само в нашето лично здраве, наистина нещата няма да се подобрат. Изглежда, че за пореден път ние хората, понеже сме особено добри в това да си вкарваме автоголове, изглежда, че това не би трябвало, което се случва в момента, да ни изненадва, защото малко или много ние с нашата силно експанзивна дейност и експлоатационно отношение към природата, вероятно до някаква степен сме допринесли и за това, което ни се случва. Независимо дали можем да го наречем заслужено или не, обаче то е сериозен проблем за човешката цивилизация към момента. Сега аз искам да обърна внимание на нещо, за което споменахме на няколко пъти, но някак си не го дефинираме. Аз смятам, че липсва и в общественото пространство някаква дефиниция на това. И това е тази своеобразна бариера, която съществува между патогена и неговия естествен гостоприемник и другите животни около него. Иначе казано, защо патогена е специфичен към определен вид? Как разбира патогена, като попадне в организма на дадено животно, че да, това е моя гостоприемник и аз ще го заразя и ще се размножа в него? Всъщност, това е един много сложен процес, който е продукт на милиони години коеволюция, се нарича процеса, при който двата вида, които си съжителстват, в случая става дума за гостоприемника и патогена, се адаптират под някаква форма едни към други. От една страна патогена се адаптира към своя гостоприемник, за да може да се размножава много по-ефективно, бързо и качествено в него и да го заразява, разбира се, достатъчно качествено, да се разпространява в неговата популация, а от друга страна гостоприемникът пък се адаптира по такъв начин, че този патоген да не е чак толкова вреден за него, да не причинява тежки заболявания, които да причинят неговата смърт. Сега, това нещо се дължи на едни специфични рецептори, най-вече по повърхностните структури в организма, по клетките, които съответния патоген разпознава. Тези рецептори, да кажем преди милиони години, ако гледаме предшествениците на даден вид, те са били един много сходни или са били общи, но с течение на времето, в продължение на милиони години, са се натрупвали серия мутации. Тези рецептори се започват да се разминават, започват да се различават по своята структура, така че ако един патоген иска да продължи да заразява този гостоприемник, той трябва да промени своите структури, които разпознават тези рецептори, т.е. да променят своето разпознаване, това разпознаване, което се получава между гостоприемник и патоген. Поради тази причина патогена е изправен пред една дилема. Той, ако иска да заразява всички организми, най-вероятно ще ги заразява много неефективно. А ако иска да заразява ефективно даден гостоприемник, той трябва да се специализира към него и съответно да загуби способността да заразява други такива. Това става, както казах, продължение на милиони години, но включва основно тук вече говорим за преминаване. Как всъщност гостоприемника, как всъщност патогена може да прескочи тая своеобразна бариера, за която до сега говорихме? Единственият начин това да го направи е той да започне да се специализира или така да се каже да се адаптира към новия гостоприемник. Както и към старият му, това също отнема време. Понякога може да отнеме години, десетки години или дори много повече. Но това е един стъпаловиден процес. Той рядко е нещо, което се случва рязко, буквално на щрак. Днеска заразявам птички, отутре вече ще заразявам хора. Няма как да стане това нещо, това се случва бавно и постепенно. Но то включва три основни етапа. Първият етап
е момента, в който патогена променя своите рецептори, така че да започне да разпознава новия си гостоприемник. Това разпознаване обаче е едва първата фаза, защото то отново не му гарантира, че той ще успее достатъчно ефективно да се размножи вътре, защото често той трябва да се адаптира и към вътрешната среда на другия организъм, която може да е различна, и други белтъци и така нататък, освен рецепторите, участват. Така че втория етап е ефективното размножаване в съответния организъм, да кажем, както е в случая на зоонозите в човека, което също отнема време. А третия етап е най-важният етап за едно заразно заболяване, и това е да се развие способността на заболяването да се предава от човек на човек. Това обикновено наистина се случва накрая, това е последният етап, при който вече патогена вече се превръща в истинска заплаха за човешкият организъм. Сега, например, мога да дам за пример за това птичите щамове на различни видове грип, които понякога се развиват във ферми за птици и заразявайки хора, те са силно патогенни, буквално с много висока смъртност, между 40 и 70% смъртност, но те могат да се предават само от птици на хора. Не могат да правят този пренос от хора на хора, както е при човешките грипни вируси. И това е, разбира се, за наше щастие, но това означава, че тези вируси им остава само още една крачка, за да се превърнат в нова заплаха. Сега аз бих адресирал един въпрос към Ния. Според теб, кои фактори ти би посочила, които предразполагат едно заболяване да прескочи своя оригинален гостоприемник и да дойде при нас? Интересен въпрос. Ами, едно от най-важните неща е, най-лесно се случва такова прескачане от по-близко родствени видове. Видове, които са генетично по-сходни на нас хората. Защото, както ти каза, в този случай най-вероятно рецепторите ще са същите, каквито ще са за нас хората, и ще стане по-лесно предаване. Така че бих казал, че генетичното сходство улеснява процеса. Съответно, ние можем да се заразим много по-лесно от болести от човекоподобните маймуни, например, отколкото от болести от прилепи. Точно. Би добавила, че съответно и заразяваме тези видове, които са по-близко родствени на нас хората, по-лесно. И ние можем да предаваме, да, разбира се, на нашите братовчеди. Също така, голям фактор е и честотата и продължителността на взаимодействие между двата вида, между стария и новия гостоприемник, за да има време съответният патоген да се адаптира към новата среда. Също така, колкото по-дълго и повече на брой хора страдат от някаква зоноза, която току-що се е прехвърлила от животински вид, толкова по-голяма вероятността той да се адаптира към човешкият организъм и да се превърне в така ендемично човешко заболяване, което, не знам дали ви напомня на нещо, което е доста актуално в момента. Също, тъй като говорим за продължителност на взаимодействие, трябва да кажем, че една много голяма част от зоонозите са се прехвърлили при нас от всъщност от домашни животни, тъй като с тях имаме най-пряка връзка и съжителстваме за най-дълго време. Но такива заболявания нерядко, и то както ние каза, все по-често се прехвърлят и от диви животни. Проблемът там е, че при рязкото им прехвърляне нашата имунна система не е виждала тези патогени никога, съответно няма необходимия капацитет да се справи и те са изключително опасни и биха могли да предизвикат опасно заболяване. Сега, аз искам да те питам нещо по-конкретно вече за обекта на твоята работа, твоите любими прилепи. Сега, защо все така се случва, че тези прекрасни изумителни създания се свързват с толкова тежки и опасни заболявания? Ами, това е свързано с тяхната биология. Те са просто много интересни видове, освен че са много разнообразни, над 1400 различни вида прилепи. Абсолютно навсякъде се сформират големи колонии. Аз ще помоля екипа да пусне снимката с новото прилепи. Това е една малка колония в България. Този вид се нарича пещерен дългокрил и е много
колониален, силно колониален вид в някои от българските пещери образува колони от 70 000 индивида. Представете си колко лесно ще бъде всеки един от тези индивиди да се зарази с същия вирус, какъвто има неговото, тяхното приятелче. Така че в тези големи струпвания е съвсем лесно да се предават всякакви заболявания. Също така прилепите са много, много древни. Те са, имаме фосилни останки от преди 65 милиона години. Така че има дълго време, в което да се заразяват с различни неща и съответно да станат резервуар на вируси. Същевременно са и единствените летящи бозайници на Земята, което е много специално. Освен, че сигурно много приятно да можеш да летиш и така да се предвижваш. Това им дава и една по-голяма устойчивост на инфекции, защото те през цялото време, понеже поддържат една по-висока температура на тялото, над 40 градуса, това е нормалната им температура, са под някакъв почти постоянен слаб възпалителен процес. Тяхната имунна система е почти постоянно активна и много, много лесно се бори с РНК вируси, например, а и не само. Имат и много други специфичности, като много продължителен живот. Сред бозайниците около 19 вида са по-дълголетни от нас хората, 18 от тях са прилепи, като искам да си представите едно прилепче с размери от 9 грама, което живее над 42 години, което е абсолютно уникално. Значи в природата си има нещо като правило, че колкото по-голям си, толкова по-продължителен живот живееш, а прилепа е 9 грама, това е доста по-малко от една мишка. Всички тези биологични особености, бих казала, че ги правят идеален резервуар за вируси. Добре, всички тези прекрасни особености на тези животинки, които ги правят абсолютно неподвластни на немалка част от заболяванията, които биха убили човек, при все това те боледуват ли изобщо от нещо? Да, боледуват. Дори понякога изкарват и по-тежко някоя вирусна инфекция, но най-сериозната заплаха за тях в момента или поне на някои места в света е едно заболяване, което се нарича синдром на белия нос. Причинява се от патогенна гъбичка, която повсеместно се среща в европейските и азиатските пещери и е било достатъчно един турист от Европа да пренесе една спора от тази гъба в щатите и в момента това нещо е довело до смъртта на над 7 милиона индивида, което си е една от най-масовите смъртности изобщо, която сме документирали на бозайник, който не е човек. Проблема там се случва по време на зимния сън, който е така или иначе чувствителен период от живота на прилепите, тъй като те преди началото на зимата си складират запаси, понапълняват лекичко и с тези запаси трябва да оцелеят целия период. Обаче тази гъбичка, като почва да се развива по носовете и крилата им, те се будят все по-често, губят енергия и накрая умират от немощ. Като заболяването за първи път го регистрирахме през 2009 година в Нью-Йорк. В момента се е разпространило абсолютно навсякъде, тъй като прилепите разпространяват спорите на тази гъба и реално няма никакъв начин, по който ние естествено да им помогнем. Няма как да ги вакцинираме. Така или иначе става въпрос за гъба. Гъбите са много трудни за борба, защото имат много сходни клетки, като бозайническите, така че проблемът се надяваме да се реши по някакъв естествен начин, прилепите да придобият по-скоро имунитет, тъй като същото заболяване го наблюдаваме и в Европа, но без изобщо да наблюдаваме никаква смъртност. Като най-вероятно те поведенчески са възприели това, че просто гъбата си се развива там и те няма нужда да се будят и да се почистват от нея и съответно не умират. Добре, а това фактически, за което разказваш, представлява ли реална заплаха за американските видове прилепи? Можем ли да очакваме, че подобно заболяване би могло дори да унищожи някой от тези видове?
Да, реално най-разпространеният вид в щатите, популациите му са намаляли с 90% и се очакват до 2050, ако не се спре разпространението, това да доведе до изчезването на този най-разпространен вид. Може да си представите вече за другите видове каква е ситуацията. Добре, тук си говорим много за страданието на прилепите, но нека да се върнем на човешкото страдание. Има ли риск? Е важно. Знам, разбира се, и това е изключително неприятни новини за тези животинки. И отново ние сме основен посредник на пренасянето на това заболяване, за което изглежда американските прилепи никак не са били готови. Сега, тъй като четох една много интересна статия, според която още преди изобщо да се заговори за SARS-CoV-2, даже малко след появата на първия SARS вирус, при спелеологични изследвания в наши пещери са установени вируси в някои от наличните прилепи в България, които са много подобни на вируса, който в момента наблюдаваме, SARS-CoV-2. Има ли вероятност от тези животни у нас да се крие една епидемиологична бомба с закъснител? По никакъв начин. Първото, което предаване от европейски и български прилепи на човек не е документирано, тъй като ние много рядко влизаме в истински контакт с животните. Аз като човек, който е държал в ръцете си хиляди индивиди от прилепи, мога да кажа, че съм абсолютно здрава, никога не съм се разболяла от абсолютно нищо, даже напротив смятам, че имам една такъв доста добър имунитет, може би, и защото съм се срещала вече с подобни вируси, но вероятността е буквално нулева. В момента има много по-голяма опасност от това ние да предадем SARS-CoV-2 на прилепите, отколкото те каквото и да било на нас. Добре, тъй като ти спомена, че ги пипаш често тези животинки, аз сега да те попитам. Тъй като допреди малко си говорихме за тази бариера, която съществува между патогена и неговите гостоприемници и обикновено специализацията за определен гостоприемник, но има един вирус, доста неприятен, който отново за нещастие или по съвпадение пак се свързва с прилепите, и това е вирусът на бяса. Вирусът на бяса прави огромно изключение спрямо повечето вируси, и това е, че той може да заразява почти всички бозайници, почти всички топлокръвни животни. Сега, моят въпрос е, боравейки с животно, което се смята за резервуар, един от резервуарите на бяс, вие какви, в смисъл хората, които се занимавате с прилепи, какви предпазни мерки взимате, за да гарантирате, че някое заболяване от тях няма да се прехвърли върху вас? Така, първото и най-важното нещо е вакцинацията. Всичките хироптеролози в България са вакцинирани против бяс. Спокойни хора сте, не сте бясни. Не, всичките сме много спокойни. Като освен редовния курс от 3 ваксини, всяка година си измерваме титъра и си бием по още една допълнителна ваксина. В момента моята колежка Хеляна Дундарова даже има проект, свързан с това да установи какъв процент от нашите прилепни популации имат вируса на бяс, и в момента всички чакаме с нетърпение нейните резултати, тъй като поне в други европейски страни този процент е наистина много нисък, така че не представлява по никакъв начин опасност за хората. Добре, благодаря ти. Ние с теб ще продължим разговора си след малко, а сега се прехвърляме при следващият ни събеседник, следващият зоолог, който сме поканили днес. Това е Йордан Кошев, който е ветеринарен техник и зоолог, и освен това е главен асистент по екология и опазване на екосистемите в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания към БАН. Като през последните си 18 години той е посветил изцяло на проучване и опазване на бозайниците и по-конкретно различни гризачи, като освен това се занимава с изследване и на инвазивни видове в България. Здравей, Данчо, чуваш ли ни? Здравейте, добър вечер, да, идеално съм.
Радваме се да те видим, Данчо. Добре, а ти как си изкарваш времето в тези странни времена, когато ходенето на терен вече не е такава привилегия? Ами, за учените идва един такъв спокоен момент, в който поглеждат всички стари дневници, където са нахвърляли сумата и неща, таблици с данни, и накрая започват да ги обработват. Така че по някой път подобна почивка, да го наречеме, излиза в много добър режим за работа. И така се прекарвам времето. Да, благодаря. Това е чудесно, да съчетаваш полезното с приятното и да виждаш позитивното дори в една такава негативна ситуация. Но логичното, което трябва да те попитаме, ти като човек, който се занимава с животни и познаваш заболяванията по тях и така нататък, и като биолог, разбира се, очакваш ли нещо подобно да се случи, при което да наблюдаваме подобна експлозия на заболяване, което да дойде от животните? Буквално да ни дойде от там, където най-малко очакваме. Точно там го очакваме най-много, според мен. И не само според мен. Значи, ако се прегледа научната литература, ще се видят безброй статии по този въпрос, че човека не е по-различен от всички останали животни, дори в някои отношения е много по-зле, защото пътува много повече, завира се, както сега чухме ние, в места, където други животни не биха си помислили да влязат, освен ако не са прилепи. Така че това е, не мисля, че е някакво предизнаменование или някой нещо си е решил, което му е дошло отгоре. Просто това щеше да се случи така. Ние, че най-малко, ако погледнем историята на заболяванията, наистина това, което ти започна да говориш, че като погледнем историята на заболяванията, те никога не са спирали. В смисъл, зоонози, прехвърляне от животно на човек, винаги е имало. Сега, може би, понеже информацията обикаля по-бързо света, имаме по-модерни методи за диагностика, всъщност едва ли не се учудваме на това, което се случва. Да, изглежда, че ситуацията не е била дали, а кога подобно нещо ще се случи. Добре, а ще ни разкажеш ли нещо повече за своя опит с зоонози сред дивите животни? Ами, да, значи аз малко предистория винаги започвам нещата от там, че всъщност те не започват от нас, те са започнали от някъде другаде, ние ги продължаваме. Аз съм ветеринарен техник и това е много интересен факт, защото сред биолозите много рядко се намират такива, които си да имат нещо общо с ветеринарната медицина. В началото мислех, че е някаква грешка, нали? Това е смисъл. Аз, когато отидох в университета, знаех всички латински наименования на мускули, физиология на животните, докато другите учиха всяко нещо от начало. Това беше един плюс. След това, когато, например, чуехме една яка музика, ако може да пуснете една снимка, има на Антаркс, хората винаги започваха да мятат щастливо глави и да се кефат много на тази траш метал група, докато аз си представях, покажете снимка 2. Да, всъщност Антаркс в тези времена, когато нямаше интернет, за всички хора, които слушаха на касетки музика, това беше траш метал група с много хубава музика, докато за мене беше синя пъпка. Това е сибирска язва или има някакво наименование на български. Наистина изглежда ужасно и това е заболяване, което го има в България, има го и в момента в България. И винаги трябва да имаме в предвид, че съществува, т.е. то не е изкоренено. Така се променя това, например, заболяване. Много интересно, малко ще разкажа за него, че него спорите на този бацилус антрацис оцеляват в почвата до десетки години, може и 30 години повече. И когато измъртени животни, хората наричат тези места проклети полета. И защо го казвам? Защото всъщност, когато учех ветеринарна медицина, повече се говореше на
се наблягаше на това, че домашните животни, селскостопанските, заразяват хората. А всъщност, когато станах биолог, разбрах, че всъщност дивите животни са истинския резервуар на това заболяване и домашните животни се заразяват от дивите животни. И дори ние да ограничим досега на домашни животни до тези проклети полета, в смисъл да сложим мрежи, да забраним пашата на тези места, дивите животни, например елени, сърни се заразяват и отиват на нови места, където заразяват пак хора, или пък гризачите правят собствени дупки и изваждат на повърхността този бацил, който заразява други животни. Така че всъщност резервуар е много важна част от тази верига на предаване на, зоонозите от, животни на човек, защото тези причинители на заболяванията, микроорганизми най-често, могат да бъдат и паразити, те всъщност съществуват някъде там, т.е. някъде извън нас, в дивата природа, ние не ги виждаме. Както е, например, случая с чумата. Чума, знаем всички за чумните епидемии и това няма какво да го говорим пак, но чума и в момента съществува в България. Тоест, ако го кажеш, това е някой нормален гражданин. Да, чума и всичко ти, край. И чума имаме, така ли? Ужас. Да, имаме. Чумата си седи в дивите гризачи. Ние не можем да изкорениме, те са в горите, в популяните. Въпросът е да нямаме досег до, мъртви гризачи, от които прескачат бълхи. Това е много голям проблем. Т.е. знаеме, че при това заболяване е нужен вектор. Т.е. е нужно бълха да ухвапя човек и да пренесе ерсиния пестис, която е всъщност причинителя на заболяването. От тук искам да кажа това, че много... нашия разговор според мен е днеска, най-вече в тази насока, че ние показваме гледната точка на, към зоонозите от гледна точка на зоолозите. Защото с зоонози се занимават много хора в целия свят, включително България, много учени. Това са ветеринарни лекари, медици, вирусолози, епидемиолози, инфекционисти. Но ние зоолозите имаме също един много специфичен поглед към самата... към предаването на живот, предаването на това заболяване и най-вече това, че ние манипулираме с тези, резервуари на заболяването. И сега тук мога, ще ви помоля да покажете снимки от 3 до 7. Това са резервуарите на заболяването, които са много сладички. Естествено. Да, изглеждат страхотно. Да, да, това са изглежда полетки. Нещо, което ако бях малък, бих си занесъл вкъщи. Да, точно това се случва в моя дом. Това е после тема на друг разговор. Това, което наблюдаваме с тези гризачи, е, че те са нормална част от екосистемите, те съществуват там и също време са резервуари. И ако някой има досег до тях, то това са зоолозите, защото няма кой друг да отиде да хване, например, мишка, гризача целенасочено или прилеп, нали, ето както ние, няма как някой друг да отиде, ако няма целенасочен интерес. А когато се развие някаква страшна епидемия или пандемия, тогава се налага целенасочено да се търси този причинител, вирус или микроорганизъм, точно в кой от тези хубави животинчета живее. И това е ролята на зоолозите. А също имаме една голяма част от зоолозите, които изследват самите вектори, защото ако тези мишчици, които ги виждате сладки, те са резервуари, всъщност много заболявания имат нужда от вектор, някакво насекомо най-често или членостоного, което прехвърля заболяването върху човек. И такива могат да бъдат бълхи, кърлежи, комари, като с тях се занимават пък най-често ентомолози, т.е. учени, които занимават с този вид членостоноги. Добре, а ти тук отваряш една много, много интересна тема, която ми се иска да обсъдим, е точно факта, ролята на зоолозите, които са хората, които всъщност обикалят и целенасочено навлизат в дивата природа, дори на места, където нормалните хора не стигат. Mm-hmm.
и целенасочено манипулират, боравят с животни, което вероятно ви поставя на много специфичен риск, тъй като и в България, и по света започна отдавна да се води дискусия във връзка с настоящата ситуация. Кой е на първа, кой е на втора линия? Според мен това поставя зоолозите на една нулева линия. Много преди изобщо някое заболяване да стигне до хората, той най-вероятно първо минава през един зоолог. Така че, моят въпрос към теб е, тъй като от една страна това представлява опасности за самите зоолози, за самите хора, които се занимават с това, но от друга страна, те могат да представляват и вектор за достъп на това заболяване и до човешката популация. Имате ли какви процедури спазвате, за да се предпазите от това на лична основа и да предпазите околните от това вие да разпространите, примерно, някоя чума, която си хванете от някой гризач? Да. Ами, всъщност риск винаги съществува. Ние не ходиме с скафандри по полето, не слагаме капани с скафандри. Тук само може да покажете снимки от 8 до 11, когато на терен боравиме. Най-важното е, както може би ще прозвучи малко смешно, но да си мияме ръцете, да си сменяме дрехите. Това не го очаквах. Да, значи дрехите също ги пръскаме с инсектициди, т.е. да няма кърлежи, да не се полепват по тях бълхи. Да измиваме оборудването. Общо взето, например, ако бъдем охапани с кърлеж, от кърлеж, тя да отидем да си следваме след това, възможно най-бързо. Така че нашия досег до живата природа е непосредствен. И това, което ти всъщност искаше да кажеш, е, че ако първата линия при лечението на заболяванията, това са медицинските кадри, лекари, сестри, лаборанти, първата линия при изследването и търсенето на резервуарите, това са зоолозите. И ще дам още един такъв пример. При търсенето на причинителя на ебола, който повече от 30, мисля, че може би и 40 години остава неизвестен. Тоест, това е едно призрачно заболяване, което избива хора, уморява хора в джунглите, цели села, но след това никой не разбира откъде се появява. И тогава почват масови експедиции с зоолози в тях, които започват да излавят всякакви видове животни, които може да се сетиш. Това са гризачи, прилипи, всякакви влечуги, каквото, нали, взимат проби от маймуни, от какво ли не, за да открият причинителя. И всъщност се оказва, че точно, например, за някакви малки периоди от рамките на една-две години се избиват хиляди животни, от които се взимат кръвни проби, тъканни проби, защото също причинителя не се знае къде се крие. И в това отношение ние зоолозите сме на първа линия, най-малкото защото познаваме биологията на животните. Сега това, което видяхте, горски сънливец, дръмисните, на латински, да. Ние познаваме биологията на животните, как да ги ловиме. Значи това, например, животно не може да се лови с обикновен капан за плъхове, тя да се лови с специални капани. Кога са най-голямата численост на тези животни, откъде, с каква примамка да ги хванем, как да ги определиме, защото ако в България са, да кажем, 30 до 35% от бозайници са дребни бозайници, както е този сънливец, в джунглите в Африка това са стотици видове, много голямо разнообразие. Ние знаем как да ги хванеме така, че да не ни ухапат и да не бъдем наранени и заразени. В това се крие нашата роля, макар и малка, в проучването на тези заболявания. И както виждате, някой път не е толкова важно да се разбере кой е нулевия пациент. Защото нулевия пациент може да бъде всеки случайен човек. Отишъл в пещера, подпрял се, заспал на една поляна, нали, нещо го ухапало и така. Важно е всъщност резервуара, защото ако резервуара не го знаеме, т.е. тези сладки същества, които видяхме преди малко, ние нямаме представа, т.е. това случайно действие за нулевия пациент може да се повтаря отново и отново и отново и всяка година да имаме нулеви пациенти непрекъснато.
И затова е толкова важно и дори в момента с настоящата епидемия, на която сме свидетели, все още не се знаят резервоарите на това заболяване. Това е много голям проблем и мисля, че в Китай много добре го осъзнават, защото продължават да търсят това нещо и винаги има нови случаи на заболяване. Добре, а ти спомена вече няколко такива заболявания, за които знаем, че лесно се прехвърлят или е имало периоди, в които се прехвърляли от животни на хора. Какви други зоонози има в България? Нали, непосредствено какво представлява заплаха да прескочи от дивата природа на нас тук в България? Да, значи тук малко ще започна пак от по-далече, винаги трябва да има нещо преди нас. Всяко заболяване, всяка зооноза, всъщност тя не е, никога не е съществува като епидемия. В смисъл, това е едно обикновено, това са заболявания, ограничени в дадена географска област. Затова си има една много хубава теория, която е, не е много популярна в България и почти не се споменава, освен епидемиолози и териолози като мене. Това е теорията за природно-огнищните заболявания. Ние в България има много такива заболявания. За пръв път един съветски учен, няма как да минем без тези стари академици, които са работили с цяла Азия и Европа. Академик Павловски, мисля, че беше снимка номер 3. Виждате го, академик Павловски, който е генерал, между другото. И между другото не е лекар, а е зоолог, ентомолог. Той се е занимавал с кърлежи. Изследвайки в тайгата в Сибир, едно много специфично заболяване, кърлежов енцефалит се нарича, от който боледуват само новодошлите, местните не боледуват, т.е. руснаците, които отиват в тайгата, изведнъж се разболяват. Така той стига до извода, че всъщност тези заболявания са много ограничени географско, че имат резервуари, в които се държат, т.е. там причинителя, дали ще е вирус или бактерия, продължава да съществува. И вектори, които, нали, може да има и вектори, това са насекоми или членостоноги, най-общо казано, които прехвърлят заболяването върху човека. Тези природно-огнищни заболявания, защо обръщам внимание на това нещо? Защото природно-огнищните заболявания, това е общата теория за зоонозите. Много са малко зоонозите, които не са природоогнищни. Това е бяс, например, вие го споменахте преди малко с нея. Малария може да бъде, но тя, нали, е с паразити, маларийния паразит. Но тук въпросът е, че всяка една зооноза всъщност ще си остане природоогнищна, ако хората не отидат на това място, не направят някакво действие, не вземат животни, не пренесат, не изсекат гората, не променят и въобще екосистемата. И тогава от това природно огнище се получава епидемия или вече, ако завладее повече континенти, пандемия. И в България също имаме такива заболявания. Смъртността при тях не е голяма. Ако може да измерваме значимостта на едно заболяване с неговата смъртност, което е малко конфликтно, нали, от морална гледна точка. Смъртността не е голяма, но тези заболявания съществуват и много от тях сме ги чували. Лаймска болест, кутреска, малария, както споменах, също да знаеме. Това са болести, които марсилска треска, кримска хеморагична треска. Това са заболявания, които звучат много екзотично, те съществуват и отнемат, нали, наши сънародници, които умират от тях. Но има и друг момент, че например някои от тези заболявания те разширяват своя реал. В смисъл, заболявания, които се срещали много на юг от България, вече се срещат в Южна България, в Северна България и това се свързва с климатичните промени. И това също свързано с биологията на животните, на резервуарите и на векторите. Също тяхната биология се влияе от температурите и от влажността много. Така че такъв пример е марсилската треска, която преди се е срещала в Южна България по поречието на Марица, но днес може да има случаи, регистрирани последните години в Северна България и вероятно ще продължи да се разпространява на север.
има един такъв момент с тези заболявания в България, че сега не, ние си мислиме, че са безопасни, защото, защото малко или много ние живеем тук от хиляди години. И нали, чрез бита си, начин на живот, ако щеш дори имунитет, успяваме да, да поддържаме някакво ниво на, на не толкова голяма заразяемост. Но представете си, че ако това заболяване можеше да се пренесе в други континенти, някои от тях, които споменах, всъщност може да предизвикат нови епидемии. Това наблюдаваме в момента и сега. Добре, избори ни така, дадени материал за кошмари, допълнително, сякаш този, който живеем в момента, не ни е достатъчен. Но аз искам да те попитам нещо по-различно, да се опитаме да, да излезем от рамката на човека, защото имам чувство, че целият този термин зоонози, който, за който си говорим от началото на разговора ни, до голяма степен е много антропоцентричен. Иначе казано, винаги става дума за околния свят, за други биологични видове, които прехвърлят заболявания на човека. Някак си ние отново сме разделени от природата. А има ли ситуация, в която човек пък може да прехвърли заболявания на други биологични видове? Да, и такива ситуации има много. Пряко прехвърляне се получава много често, но не толкова често, колкото обратното, понеже все пак човек е един вид, смисъл, ако гледаме, докато другите видове бозайници са хиляди, ако гледаме само бозайниците. В този смисъл, тук може да дадем няколко примера. Един от любимите ми примери е с Джейн Гудол, който изследва шимпанзецата в Африка. Може би всички сме гледали нейния филм или сме чели книги, че всъщност много често обвиняват, че тя е заразила шимпанзетата с детски паралич, полиомиелит. Тоест, изследователите, понеже са били много близо, особено до малките шимпанзета, да, показахте снимка много хубава, гушкат ги, някой път си говорят с тях, че те си ги заразили. Всъщност се оказва, че заразяването се е получило в съвсем друга област на Африка. Но това, което е интересно, това е чиста зона антропоноза. Тоест, това е термин, който обосновава, че когато хората предават тяхно заболяване на човека, чисто човешко, върху животните. И най-интересното е, че всъщност, може би подхода на учения в случая, тя започва да ваксинира тези шимпанзета с ваксина, скрита в банан. Алиментарно поемане, не е с инжектиране. Така че успява да спасат някаква част от популацията, но все пак проблема си остава. И имаме и други такива случаи, включително и със сегашната епидемия. Хората заразяват и други видове с COVID-19. Добре, по тази линия ти си един от малкото експерти в България, който може да говори за горещата тема, за прехвърлянето на SARS-CoV-2 вируса върху норки и особено това нещо, което се случва в фермите за норки. Наблюдавахме го първо в Холандия, която е втория по големина производител на кожи в света, след което и в първия по големина производител Дания, които се наложи да унищожат стотици хиляди животни, като даже се твърдеше, че заболяването, което е преминало през норките, се е променило и е станало по-опасно за хората, къде последствие са го върнали на някои от работниците. Ще ни разкажеш ли повече за това, защо всъщност се наблюдава такъв двустранен пренос на патогени между нас и норките, при условие, че норките не са, да кажем, примат? Значи тук има няколко теории за това нещо. По принцип, сега малко почвам да говоря по-теоретично. Това, което се знае, е, че всъщност коронавирус SARS-CoV-2 от прилипи е преминал през люспеник, панголин и оттам на човек, може и да не е точно така. Всъщност има една теория, че в фермите за кожи, за ценни кожи, или това са специални предприятия, където се отглеждат хиляди хищници,
които да се убият в определен период на годината и техните кожи да се използват за облекла от хората, всъщност може да е възникнал точно там. Но за съжаление, т.е. резервуара да е в тази дума, която използваме толкова често, използвам аз, всъщност да бъде в тези ферми за ценни кожи. И една от теориите, че всъщност може да бъде в тези ферми, където животните живеят в абсолютно неестествена среда. Това са хищници, които обитават огромни територии. Например, някои норки имат 5, 6, 7 км речен участък територия. Много рядко срещат себеподобни, защото в природата, нали, това се случва, ако се наложи да, нали, да има копулация, да дават поколение или да защитат територия. Докато във фермите те живеят много близко една от друга. Да, може да видите, ето тук няколко норки едновременно. И т.е. предаването на вируса дори се сравнява с пожар. Т.е. когато се зарази една норка в едно хале може да има няколко хиляди такива индивида, американски норки, то плъзва и се заразяват масово животните. И тук опасността, която всъщност беше водеща в целия този, не би го нарека скандал, а по-скоро обективна реалност, която се получи, е, че в преминавайки от един вид в друг, вирусът винаги става по-адаптивен. Най-малко по-адаптивен. В смисъл, не знаем дали мутацията е по-опасна за нас или не, но това, че може да използва за резервуар или да обитава различни видове, е много, много голям плюс за него. Така че, но лошия вариант беше, че всъщност вируса, преминавайки в норките, особено в Дания, където популацията на американска норка се оценява на 15 до 18 милиона индивида, както може да видите на схемата. Уха! Те да. Дали не са повече от дъчаните така? Да, три пъти повече, според мен. Грубо. Не, това е ужасно, наистина. Особено предвид ужасните условия, в които би гледали тези животни. Да. И от тук идва момента, че всъщност, когато заразиш милиони, т.е. милиони норки са заразени, в тях може да претърпят десетки мутации този вирус. И всъщност това, което откриха учените, че беше мутирал вирус, който е мутирал точно най-важната част от него, това е шиповидния израстък, към който са адаптирани или подготвени повечето ваксини за човешки ваксини, които сега се произвеждат в момента. Тоест, това е като ключ и ключалка, т.е. ние правиме нещо, което да хване този ключ на този вирус, но всъщност вируса си сменя ключа. Е, това беше най-страшното, което принуди датското правителство да избие норките, макар и дори с нарушение на собственото си законодателство. А това е огромен бизнес при тях, но това, което всъщност няма как да бъде спрян този процес, защото когато се случи, това заразяване беше в 6 държави, в момента в 10 държави, включително Гърция, което е много близо до нас, също го има този проблем. Там са заразени норките с коронавирус. Но това, което е дори може би малко комично от наша антропоцентрична гледна точка, че хората заразяват норките, а след това норките заразяват обратно хората с мутиралия вирус, което дори не е смешно, защото в смисъл аз си смея, защото то просто е невъобразимо как сами може да си докараме такъв огромен проблем, звучи като живота. Звучи като природна справедливост до някаква степен, предвид факта на целите, по които този целият процес на икономическо отглеждане, на такова, на промишлено отглеждане на норки се протича. Да. Ами, благодаря ти, Данчо, за тази част. С теб ще се видиме в дискусията след това. Ще си говорим още за това как възникват пандемиите, какво трябва да се случи, за да възникне една пандемия и какво бихме могли да направим, за да не се случва подобно нещо повече. Продължаваме нататък от тук и ще се видим с теб малко по-късно.
А следващия ни събеседник е Юри, който е специалист по изследването на земноводни влечуги и конкретно разглежда по-мащабно тяхната роля в екосистемите. Той е учил в университета в Флорида, в САЩ, а в момента е докторант по зоология в Националния природен научен музей при БАН. Здравей, Юри, чуваш ли ни? Здравейте и от мене. Чуваме се чудесно в момента. Супер. Радвам се, че се присъединяваш към нашия мегазвезден зоологичен екип. И сега аз ще си позволя да прочета нещо забавно от твоята биография, която ни даде преди това. Ти си написал, че търсенето и особено, забележете, намирането на жаби и змии, включително в Пек, Тиня и Транаци, е чудесен начин за прекарване на времето. Така описваш собствения си живот и изобщо ми е ужасно интересно как разбра, че такива занимания те влекат. Ами, може би беше късмет, защото попаднах като малък на хора, които това им беше интересно и може би до някъде и като дете просто, което другите правят това и аз ще го правя и се запалих. И то си е някаква краста, която, говорейки си за заболявания, която веднъж като я хванеш, доста трудно се лекува от нея. И успя да превърнеш детското си хоби в професия. Моите аплодисменти, Юри. Благодаря. Хората имат какво да научат от теб и твоите амбиции. Чудесно. Ами, ще ни разкажеш ли малко повече за основния обект на твоите изследвания за земноводните и влечугите и каква е тяхната основна роля в нашата екосистема, освен да плашат младите дами по туристическите пътеки? За съжаление сме притиснати от времето, защото всяка една от темите, които днеска зачекнахме, би могла сигурно да си бъде неколкодневен разговор. Така че само с бързи наброски ще се опитам да споделя няколко неща. Едното е, че всъщност много е грешна тази концепция, че змиите и изобщо земноводните влечугите са плашещи и трябва с нещо да ни плашат. Напротив, това са едни изключително интересни организми, които имат изключително богат набор от уникални за групите и за самите видове качества. И като един биолог всъщност е много интересно, както колегите ще потвърдят за техните респективни групи, че винаги има нещо ново, което може да се научи, нещо, с което в след 20 години, 30 години, 50 години занимание професионално, си казваш, ако си по-глупав, ето аз вече знам всичко и в този момент се оказва, че всъщност нищо не знаеш, защото има нещо ново, което изниква. Така че това поддържа моят интерес все така свеж, както беше преди 20-ти на години. Аз всъщност съм по образование и призвание теренен биолог. За мен зоонозите всъщност винаги са били по-встрани и ще се опитам днеска да... Те колегите вече някои неща ги споменаха, но ще се опитам да добавя някакви други штрихи, които всъщност са свързани не толкова с зоонози, т.е. пренос на болести директно от животни към хора, а ще се опитам да дам няколко примера за болести, които в момента са бич за земноводните и влечугите, защото всъщност хората живеят на една обща планета заедно с всички останали организми и неща, които имат силно влияние върху другите организми, съответно директно и индиректно влияят и върху нас. Така че това ще се опитам в един момент да... Добре, тогава нека директно да се гмурнем към темата. Ще ни разкажеш ли повече за това какви епидемии реално и дали епидемии и пандемии се срещат и сред животните, както и при нас хората? Ако ми позволиш, може би ще се опитам всъщност да се върна една стъпка назад, все пак да кажа нещо за зоонози. За щастие, понеже земноводните влечугите всъщност са с доста различна биология и физиология спрямо останалите бозайници и хора конкретно. Всъщност, ние спомена по-рано, вероятно са и малко по-далечно еволюционно от нас. Да, точно.
И всъщност в крайна сметка, понеже, както вече споменахме, повечето патогени на каквото и ниво да са, са обикновено видово специфични. И в това отношение всъщност сме късметли, че като цяло земноводните и влечугите до тук не са сред най-потенциално опасните групи за разпространение на нови зоонози. Един от примерите, все пак, който е много популярен, е с салмонелата, която мен ми беше много интересно, защото това го знам, нали, винаги се дискутира в средите, салмонела. Обаче, всъщност сега прочетох по-детайлно, че бума на салмонелата е някъде 70-те години в САЩ, когато червенобузите костенурки, които в момента са един от най-разпространените видове влечуго по света, защото са изключително популярен домашен любимец, тогава през 70-те години всъщност е бил и един от първите пикове на разпространение на този домашен любимец. И толкова много са се опитвали да отглеждат костенурки, че са ги отглеждали в буквално в септични ями, пълни с човешки екскременти и някакви остатъчни материали, откъдето всъщност костенурките пренасят салмонелата, която иначе се разпространява, да, общото от всякакви нечистоти. И някъде около 300 000 човека загиват от това нещо. Тоест, в един момент преди да започне да се популяризира по-добра хигиена, това е било доста драматичен момент. Хубавото, както казах, е, че всъщност хубаво за мен е, защото не се чувствам виновен, че организмите, които изследвам, често водят до смърт при хората, но не толкова хубаво за човеците. Салмонелата всъщност може да бъде пренасена от общо взето всякакви организми. И всъщност в момента специално шанса да се разболем от салмонела от влечуго е пренебрежимо нисък, особено на фона на шанса да се разболеем от консумация на недобре третирано месо, например. И въпреки това, при всеки досек с диво или домашно животно, е хубаво човек да спазва високо ниво на лична хигиена, особено когато това не е вашето лично домашно животно, с което имате много контакти. Това е много интересен разказ. Не съм очаквал, че червенобузите костенурки имат нещо общо с салмонелата и изобщо връзката между влечуги и салмонела. Аз винаги съм я свързвал по-скоро с салмонелата в яйцата. Предполагам и доста от нашите зрители. Така. Но явно, че има резервуари на тази, на това бактериално заболяване и сред дивата природа. Ами да, значи в момента общото ветеринарите препоръчват във всеки един момент да се третира едно животно като потенциално болно от, или поне разпространяващо салмонела. Допълнително всъщност тестовете за салмонела понякога дават негативни резултати. Така че да. Най-общо казано, след като пипате диво животно или нещо, до което дивото или домашно животно се е докосвало, мийте си ръцете. Мисля, това е... това е генерално е разумен съвет. Мийте си ръцете. Една идея по-често. Добре, а ще ни кажеш ли за някои други епидемии, пък, които се срещат сред животните от техните си заболявания? Ами да. Всъщност, за мое голямо съжаление, ми се искаше да мога да бъда доста по-конкретен в някакви детайли, но повечето неща, които в момента са проблем за земноводните и влечугите, всъщност са изключително нови. Значи, те са от последните 20-тина години. И само да ви дам една перспектива. Знаете в момента колко време отнема при всичкия ресурс, който е наличен на световно ниво, за да се получи повече информация за коронавируса,
ресурсите, с които разполагаме всъщност изобщо за заболявания при животни, които особено не са с ясен принос в икономиката, са изключително малко и съответно броя хора, които се занимават, броя изследвания, които се правят, са в пъти по-малко, което може би обяснява, нали, защо знаем толкова малко неща. За земноводните от последните 20-30 години огромният бич е китридомикозата. Това е гъбично заболяване, което се причинява от два вида бактерии, от два вида гъбички, като единия вид, който е малко по-стар, вече си има такова научно популярно име BD, и той основно влияе върху жаби. От 2013-та има открито в Европа втория вид, който е причинил масова смъртност при саламандрите в Холандия, при дъждовниците, които имаме и в България, са тези черно-жълти гущероподобни земноводни. И той се казва бисал, защото всъщност влияе върху саламандри в световен мащаб. Това са заболявания, които вероятно, често сигурно ще използвам тази дума, вероятно, потенциално може би, са започнали от Корея и са се разпространили основно чрез търговия и пренос на животни като домашни любимци. Тоест до голяма степен пак човешката намеса... Пак човешка намеса, да. Ако колегите могат да покажат картинка номер 2, мисля, че трябва да е. Да, всъщност и 2 и 3 вършат работа. Това са картинка номер 2. Това е една малка жаба, тя е много интересна. Обитава изключително малък ареал на Мадейра, на Майорка, в този испански остров. И това е животно, което е световно застрашено. То е общо взето в 5 водоема го има намерено. И там на този остров тази китридомикоза се по някакъв начин е стигнала. И това е всъщност единствения случай, в който има относително успешен резултат, при който тази китридомикоза в дива популация е общо взето преодоляна. Но ресурсно и времеемко и като пари усилията са огромни. Значи това за около 7 години са ходили по няколко пъти на година, за да хванат абсолютно всички попови лъжички, които могат, да ги третират с специален химикал в продължение на една седмица, след това с хеликоптер да ги връщат обратно, пръскат се с химикали пак специални в района на тези водоеми, почвата и изобщо околностите. Тези гъбички всъщност причиняват проблеми с кожата. Те са кожни заболявания и в резултат на които в един момент водния баланс на животното почва да страда и обикновено се стига до сърдечна недостатъчност и животните умират. Това е друг интересен случай. Това е африканската ноктеста жаба, която виждате в момента на екрана. Както си говорихме, че хората са разпространители и вероятни на много от тези заболявания, африканската ноктеста жаба, това е изключително интересен вид. Това е от тези видове, които в биологията са изключително широко разпространени като тестов вид за какво ли не. Значи с тази жаба са били правени изследвания за наистина в най-разнообразни сфери на биологичните науки, като ембриология, като клетъчна биология. И един любопитен факт е, че всъщност това е вид, който е бил използван като един от първите широко разпространени методи за тестване на бременност при хора.
Буквално, когато се вземе урина от потенциално бременна жена и се инжектира в една такава жаба, ако жабата започне да произвежда яйца, значи имаме бременност. Тези жаби също така са летяли... Това означава, че всеки трябва да си има една такава жаба вкъщи, за да си я използва редовно. Ами, значи между 30-те и 60-те години на 20 век, всъщност това е било общо взето начина. Имаме вече по-добри методи. Но тези жаби също са летяли и в космоса, където се тествали дали е възможно размножаване в нулева гравитация. Това го казвам като малка... Всъщност важното нещо за тази жаба конкретно е, че тя е от Африка, но поради всички тези причини, които споменах преди малко, именно изключително широкото използване в всякакви сфери на биологията като тестови вид, всъщност тя е глобално разпространена и това е един от носителите на тази китридиомикоза, който обаче не е страдал от китридиомикоза, а е само разпространител. И вероятно това е един от видовете, с който може би хората са разпространили тази гъвичка буквално по целия свят в момента. Която застрашава вероятно популациите на други земноводни. Ами да, значи то изключително пак в момента се спори по темата. Излезе едно изследване миналата година, според което около 500 вида жаби изключително силно си намалели популациите заради това заболяване. Като около 90 вида, ако не ме лъже паметта, са тотално изчезнали, а около 120 вида са силно застрашени с над 90% намаление на техните популации и ниски шансове за възстановяване. Тези резултати в момента нали, се дебатират, но важната вметка, която бих искал да направя е, че всъщност независимо дали тази гъбичка е единственият причинител на такава смъртност, тя със сигурност допринася за намаляване на популациите на много видове, като в момента проблема е, че много видове всъщност имат изключително много и разнообразни заплахи и всяко нещо, което намалява популациите, даже и с малко, всъщност в крайна сметка може да е нещото, което да доведе до изчезването на даден вид. Тук Юрий, ти отваряш доста важна тема и това е, че конкретно за оцеляването на видовете не са важни само патогените, ами контекста, в който те се разпространяват, т.е. когато има множество фактори, които преплитат действието си, всъщност един патоген може да бъде истински фатален за даден вид, докато при нормални обстоятелства, в които числеността му и разпространението му е нормално, този вид е доста по-устойчив на всякакъв тип патогени. Добре, благодаря ти, Юрий. Ние с теб ще продължим разговорът си след малко, когато ще се включим и всички останали, за да се впуснем в една дискусия да нищим зоонозите. Но преди това аз искам да ви пренеса към нещо много интересно и това е, че в Националния природно-научен музей се откри съвсем наскоро нова изложба, нова изложбена площ, посветена изцяло на зоонозите. Това се оказа една сравнително стара идея, но пък ситуацията с COVID-19 определено ускори нейното реализиране. За да ни разкаже повече за това какво представлява изложбата и кога и как може да я видите, ние посетихме специално Природонаучния музей, където самата Ния ще ни разкаже малко повече за това какво представлява тази изложба. Може да видите на клипчето след малко. Здравей, Ния! Тук в момента ти беше така гостоприемна да ни поканиш да разгледаме най-новата изложба на Националния природонаучен музей Камбан, посветена именно на изключително интересния въпрос за зоонозите. Сега, преди да започнем и да ни разкажеш повече за изложбата като цяло, защо не ни разкажеш с две думи какво е това зоноза и защо е толкова актуален термин в момента?
Здравейте от мен. Зоонози, това са заболявания, които се предават от един животински вид на човек. Реално голяма част от човешките заболявания са именно зоонози, даже близо, мисля, около 85% са такива. Те могат да бъдат вирусни, бактериални или гъбични инфекции, които веднъж предадени от един на друг вид еволюират по-бързо и могат да доведат до ситуация, в която се намираме и в момента. Това е много интересно. Един вид, значи самите животни ни предават заболявания, така ли да разбирам? Не, не го разбирай така. То, реално това е, което се случва, но това не е целта нито на животните, нито на вирусите. Това нещо се случва абсолютно случайно. Истината е, че ние сме станали страшно много хора и се движим абсолютно навсякъде, така че вероятността това нещо да се случи е огромна. Добре, ние, ами къде всъщност се срещаме с такива заболявания, такива зоонози? Да кажем, един обикновен човек къде би имал досег до източник на такова заболяване? Един от най-лесните начини да се срещнем с зоноза е да отидем на пазар в Азия, тъй като там се предлага голямо разнообразие от животински видове, повечето от тях диви. Даже много биолози, които ходят на експедиции по тези места, за да се срещнат с някой от застрашените от изчезване видове, отиват именно на тези пазари, защото те в дивата природа вероятността да ги намерят е много малка, пък на пазарите. Местните хора много добре знаят как да ги ловят и ги предлагат на тепсия. Това е един от най-лесните начини. Други възможности са свързани с това, че ние навлизаме все повече в дивите местообитания. Изместваме ги, правиме си ги на земеделски площи, на градове и съответно не оставяме никакво пространство за животните, които в този случай почва да навлизат в нашите местообитания и такава зараза може лесно да се предаде. А какви други заболявания би дала като пример за подобни зоонози, за да добият нашите зрители представа кои точно заболявания са произлезли от животните? Освен на коронавирусът, свинския грип. Там смешното е, че ние сме предали много повече свински грип на свинето, отколкото те на нас. Също така е болата, хив. Много са. Спомена нещо много интересно по-рано. Изглежда, освен животните на нас, то и ние можем да предаваме заболявания на животните. Доколко голямо значение има това всъщност? Има огромно значение, тъй като по принцип ние обръщаме, разбира се, повече внимание на собственото си здраве, понеже сме доста така концентрични. Но истината е, че ние също предаваме много неща на животните. Последните години аз се занимавам с едно заболяване при прилепите, което е пренесено от човек в щатите и е довело до смъртта на 7 милиона прилеп. Споменаването на прилепите веднага довежда много хора почти до истерия. Или поне ги кара да сънуват нощем кошмари с тях. Защо всъщност тези животни толкова често са вектор за предаване на подобен род заболявания на други видове? Така, първото, което те са много разнообразни. Има над 1400 различни вида прилепи. Аз откакто се занимавам с тяхното изследване, значи в началото на моите изследователски години те бяха около 600, така че може да си представите, аз не съм много възрастна, както се вижда. Така че са открити нови, много нови видове. Същевременно имат много интересни приспособления, като способността да летят, което им дава възможност да се разпространяват навсякъде. Също така живеят на големи струпвания. Значи има пещери в света, в които има 7 милиона прилепа вътре. Един до друг гушнати, излизат заедно, ловуват заедно, връщат се всяка вечер. Така че вероятността в такъв тип животни да се развият вируси и да те да станат резервуар на тях е много голяма. Същевременно, понеже летят, те имат по-засилен метаболизъм, поддържат една постоянна, малко по-висока температура и са по едно горе-долу, може да си представите, че те през цялото време са с едно леко възпаление, което означава, че те потискат развитието на вирусите, те стават перфектен резервуар за тях, защото вируса не може, горе-долу почти нищо не им прави. Същевременно, тъй като летят, могат да го разпространяват на повече места. Нали, това е една от основните причини те да са резервуар за вируси. Истината е, че няма доказано пренасяне на вирус от прилеп на човек до този момент. А ще ни кажеш ли тогава какво вдъхнови специалистите от Природно-научния музей да обърнат
такова внимание на злонозите, създавайки тази изложба специално посветена на тях. В момента една актуална тема. Същевременно се говорят доста странни неща в социалното пространство. Като цяло има нужда хората се информират малко повече, за да не се плащат толкова много от тези неща, тъй като те са естествени процеси и реално от години се знае, че такава инфекция и такава пандемия най-вероятно ще се случи. И в момента имаме чудесен шанс ние да се подготвим по-добре. Същевременно вирусите не са само лоши агенти, има и хубави неща свързани с тях. И най-хубавото, че поуките от пандемията COVID, които може да си вземем, са много ключови не само в връзка с това да предотвратим нови пандемии от същият размах, а и същевременно да просто да живеем в една екосистема, която е много по-здравословна от тази, която ние съставаме. Изложбата ще остане тук може би още една година, тъй като ние наистина държим да разпространим тази информация сред възможно най-голямо количество хора. Това, което бих посъветвала е наистина да не се струфат на тълпи момента, в който се отворят музеите и заведенията, да спазват малко повече социална дистанция, да носят маски и да се информират от източници, които наистина ги учат на неща, които са полезни за тях самите. Бяхте повече детайли за изложбата в Националния природно-научен музей, която ще може да посетите веднага, щом бъдат разхлабени мерките и за да разгледате повече и да разберете повече за зоонозите. А сега ние се връщаме тук, където ще си продължим да си говорим за зоонози. В интерес на истината, нещо доста забавно за мен поне, нещо, което не знаех, е, че има световен ден на зоонозите, който, ако не се лъжа, беше някой юли. Ако може от апаратна да пуснат една снимка на един постер за денят на зоонозите. А докато те ги пускат, аз искам да ви разкажа нещо много любопитно за един човешки вирус. Един много интересен човешки вирус, който е възникнал за пръв път сравнително наскоро. Т.е. сравнително наскоро той е преминал от животни на човек. Това се е случило в края на 19 век, поне според съвременните изследвания, които са проследили наобратно еволюцията на вируса, знаеки в днешно време скоростта, с която се променя неговия генетичен материал, те са успели един вид да превъртат касетката назад и да разберат, че той произхожда буквално от един единствен човек в Камерун, където най-вероятно, докато той е транжирал някое шимпанзе, той се е бил в контакт с телечни течности, вероятно се е порязал или нещо такова. Можем само да спекулираме какво точно се е случило. Но малко след това, няколко години след това, не е имало никакъв ефект от разпространението на този вирус, но през 1920 година този вирус бавно си проправя път и достига до първият голям град на пътя си. Това е градът Киншаса, откъдето той експлодира в буквалния смисъл на думата. Той се разпространява масово след огромно количество от населението. Интересен факт е, че точно тогава пристигането на вируса съвпада с много важен период в развитието на този град. По това време в Демократична република Конго, която тогава е била колония на Белгия. По това време се е развивало много активно индустриализацията и по-конкретно строежа на железопътна линия, която е трябвало да се използва за пренасене на ресурсите, които се добивали там, най-вече ценни земни ресурси, като например мед, кобалт, манган и уран, с които Белгия са се опитвали да капитализират своето собственичество над колонията. И всъщност от този град буквално можем да проследим като карта как този вирус се разпространява
навсякъде в околните градове и масово сред населението на Киншаса, който пък е град, който постепенно е увеличавал размерите си заради необходимостта от нови работници, които са пристигали от други места, съответно те са се връщали на тези места след време и са разпространявали вируса и там. За кой вирус си говорим? Говорим си за ХИВ, който е открит едва през 1983 година е бил установен и вече в последствие знаете той какво причини на човешката популация, но до тогава той бил абсолютно маскиран, не се е знаело какво се случва. Ще помоля от апаратна да пуснат, имаме една карта на разпространението на вируса, как по години той се пръска в различни части от Африка. Много интересен фактът, че истинският марш на вируса пък по света се наблюдава след като Демократична република Конго отвоюва или по-скоро печели своята независимост от Белгия. Това е някъде през 1960 година и от тогава, разбира се, вируса се пръска по цял свят и в продължение на десетилетия се разпространява без да знаем изобщо за него. Това е един чудесен пример за това как разпространението на дадена пандемия не зависи само от това, че вирусът е прескочил бариерата на своя гостоприемник, ами и има нужда от много други фактори и, разбира се, нотка късмет. Иначе казано, всъщност ХИВ се е появил в момент, в който може да се разпространи масово, подобно на перфектната буря, такава каквато наблюдаваме в момента и с SARS-CoV-2. Сега връщам се и към нашите участници, с които искам да си поговорим малко повече по темата, както и по ситуацията към момента. И сега моят въпрос към вас е, как според вас всъщност стигнахме до тук и какво всъщност е значението на навлизането на човек в дивите хабитати за разпространението на едно подобно заболяване от животински произход? Аз предлагам Данчо да го вземе този въпрос като за начало. Значи ще продължа там, където свърших всъщност. Основната причина, според мен, а ние няма как да избегнем, че хората навлизат в местообитанията на други видове. В смисъл там, както имаше в една книга, едно много хубаво сравнение. Всъщност вирусите нямат идея за нас. Те ни преследват. Нямат стратегия да ни разболяват. Ние просто се оказваме на техния път и то много често съвсем целенасочено, без да го осъзнаваме, както ти даде пример с ХИВ. Така хората навлизат в реала на даден вирус, заразяват се по някакъв начин и след това се качват на самолета и отлитат за някой град, където го разпространяват, което наблюдаваме в момента. Така че това е, може би, първата и важна причина. След това са всички индиректни дейности на хората, като промяна на климата, търговия с видове, пренасяне на видове животни, внасяне и изнасяне на видове, инвазивни видове или чужди видове за дадени държави, те пренасят и съответните патогени. Добре, ти спомена нещо доста важно и това е глобалното пътуване. Всъщност, трябва ли да го ограничим един вид по някаква форма или да се предприемат някакви други предпазни мерки преди и по време на пътуване, за да можем да ограничим разпространението на подобни заболявания по цял свят? Ние, например, ти можеш да ни кажеш с какви мерки за ограничаване на разпространение както на зоонози и така на инвазивни заболявания, инвазивни видове си се сблъсквала, докато си пътувала по света? Ами аз това, което мога да кажа, че много осъзнато пътуване може да е абсолютно реалистично. Например, патоген на гъбния при прилепите, който изследвахме, това, което най-много изследваме е по какъв начин на пещерняците разпространяват спорите на гъбата, тъй като всеки един пещерняк, който ходи редовно на пещери, не е много стимулиран да си пере екипировката. И може да си представите, че от една пещера в България може следващата седмица да отиде на експедиция в Австрия и съответно да разпространи спорите. И примерно един от нашите експерименти
целеше да докаже какъв тип пречистване на тази екипировка е най-подходящ да се спре разпространението на гъбата. И всъщност има методи, които почти на 100% убиват гъбата. И това е само пример с тази гъба. Според мен, ако хората осъзнават малко по-добре, че пътувайки не пътуват никога сами, дори да са сами, че нали, нашия организъм реално е 90% от клетките ни не са наши. Ние си пътуваме с един огромен антураж от бактерии, гъби и всякакви неща. И ако знаем, че това нещо е така, нали, можем да пътуваме малко по-осъзнато, да носим маски на места, където преди това не е имало други хора. Сега, като изследвам пещерите, за мен е пределно ясно, че понякога, когато влизаме в тези местообитания, до голяма степен има шанс ние да сме първите хора изобщо стъпили там. Има риск да пренесем неща, които са потенциално опасни за екосистемите, особено такива, които са тотално изолирани. Така че, не знам, аз много съм мислил по темата. Според мен е много комплексен въпрос, но наистина е много осъзнаване на това, че не сме сами, е много важно в случая. Ясно е, че не можем да ограничим напълно транспорта, няма как да го направим това, но разбира се да си даваме сметка, че със своите действия ние се отразяваме не само на нас и околните хора, ами и на цялата природа, е нещо доста важно. Абсолютно съм съгласен с теб ние. Аз искам да се върна на нещо по-интересно, което леко позасегнахме в предишната част с Юри и конкретно да се обърна към него, и това е как всъщност комбинацията от фактори влияе за това колко уязвим е даден вид за разпространение на остро заразно заболяване. Иначе казано, как влияят стресорите под различни въздействия, дали ще си говорим за човешката дейност или ще си говорим за глобалните климатични промени или сегментацията на хабитати, унищожаване на хабитати, намаляване на численост на видове и така нататък. Дали до каква степен комбинацията между тези фактори дава отражение за това какъв ефект ще има даден патоген върху даден вид? Ами, накратко казано, консервационната биология имаме термин, който мисля, че на български би трябвало да се преведе като водовъртеж на изчезването. Това всъщност винаги е специфично за дадена популация или за даден вид, но най-общо казано това е набор от различни негативни фактори и въздействия, които заедно малко по малко намаляват възможността на популацията да оцелее във времето. Като ти всъщност даде вече доста примери, и патогените са само част от тези негативни въздействия. Като ако един патоген, значи простия пример е, ако един патоген е смъртоносен за 50% от една популация и популацията от 1000 индивида, това може би не е чак такава драма и вида би могъл или популацията не би могла да оцелее във времето. Но ако имаме 10 индивида, изведнъж останалите 5 вече могат да не са в състояние да се възпроизведат по-нататък. И за нещастие всъщност много от тези въздействия човешки, като изобщо деградация на местообитания, като фрагментация на местообитания, използване на пестициди, всичко това рефлектира върху имунната система чрез различни, това са различни видове стрес за индивидите. И всъщност множество патогени, които си присъстват в тялото, както ние каза, ние всъщност сме пълни с различни патогени, които в ниски нива са си окей, и ние си живеем чудесно с тях и даже някои от тях са необходими за правилното функциониране на организма. Но когато организма е стресиран, имунната система е стресирана, всъщност тези патогени се превръщат в смъртоносни. И може би хубав, или така, относително хубав пример е, че това се отнася и за опити, примерно индивиди, които са
спасение от нелегална търговия. Имаше такъв случай, то в Сърбия колегите бяха успели на границата да хванат към 1300 костенурки, които нелегално се опитват да пренесат през граница. Всички тези костенурки се слагат в изключително малко пространство в уж спасителен център и всъщност в рамките на една или две години 10% умират, като тази цифра може би в момента, защото това е от преди 5 години, в момента тази цифра сигурно е много по-висока. Лошото е, че тези индивиди, понеже са развили всякакъв набор от заболявания, някои, които те са си носили преди това, някои от които са заразили от другите животни, тези костенурки в момента не могат да бъдат пуснати реално обратно в дивата природа. Защото биха пренесли тези заболявания на дивите си събратия. Пренесли патогени и всъщност биха довели до смъртност в дивите популации. Превърнали са се в една биологична бомба с закъснител. Да, това е много тъжно предвид факта, че тези животни без това имат доста неприятна и тежка съдба, бидейки обект на такава контрабанда. Добре, аз имам един въпрос и към трима ви, и той е доста силно спекулативен. Сега, ужасно любопитно ми е всеки от вас да си каже, тъй като в крайна сметка нашата тема е... Името на нашата тема всъщност беше как да си направим или да не си направим пандемия. Ако си говорим за това, как според вас, на какви характеристики трябва да отговаря идеалния патоген, за да предизвика пандемия? И ако зависи от вас, нали, и може да му дадете съответните качества с цел да предизвикате пандемия, поради каквато и да е причина, нали, поставете се в ролята на някой супер злодей. Всеки от вас какви качества би сложил на този хипотетичен патоген? Аз може би само пак ще започна с това, че до някъде ние вече отговорихме на въпроса как да си направим пандемия. Хората си я правят вече от доста време и лошото е, че с темповете, с които се движат нещата, само ускоряваме този процес. И както вече казахме, всъщност до голяма степен даже тази година има вече два доклада от сериозни организации с сериозни учени в тях, че всъщност антропогенното въздействие и навлизането на хора в преди това места, на които хора не е имало толкова много, това е гаранция за нови пандемии. Тоест ние, живеейки като едно модерно общество, си правим в момента пандемия. И даже евентуално ще влезем в цяла ера на пандемии. Това е предвиждането. Да приемем, значи, че според теб това, което се случва сега, до голяма степен наподобява на идеалната пандемия. Да, ние трябва да бъдем честни. Т.е. според теб идеалната пандемия би трябвало да е от вирус, нали така? Не, аз имах притча. Изобщо ние си постиламе... Да, създаваме всички предпоставки. Пандемии от всякакво естество. Не знам, да, това според учените, епидемиолозите, всъщност COVID-а в момента е една от наистина идеалните пандемии, защото е достатъчно смъртоносна, без да е свръхсмъртоносна, защото може би Ебола всъщност, въпреки че в един момент беше много популярна в медиите, експерти казаха, че да, много е страшно на локално ниво, но понеже е с толкова висока смъртоносност, това на моменти затруднява разпространението й. Заболяването само се самоограничава един вид. Ами да, всъщност може би никой патоген не иска да е, ако може да се каже, че изобщо те искат нещо, не би желал да е силно смъртоносен, защото реално сам си реже клона, на който иначе би седял. Това е. Добре, така че със сигурност търсим нещо не е много смъртоносно. Ти какво качество би дал на нашия хипотетичен кандидат за пандемия? Това, което ме опасява в твоя въпрос е, че много често, когато учените предвиждат следващата пандемия, се оказват абсолютно прави. COVID-пандемията беше абсолютно... Във всеки един детайл беше описана преди 10 години в книга, после в филм.
Така че малко се притеснявам да говоря, защото особено като човек, който изследва прилепите след... даже в момента смея да кажа, че ако някой, който не ме познава, разбере, че се занимавам с прилепите, следва буквално физическо две крачки назад човека се отблъсва от мен. Така че аз ще замълча. Данчо, кажи ти по твоите познания с зоонозите, какви качества трябва да притежава, освен вече споменатите от Юри, да не е твърде смъртоносен, да се разпространява активно сред населението, какво друго трябва да има идеалния патоген? Значи, аз първо като личен консултант на Бил Гейтс ще го кажа. Ти го спомена много точно. Значи, аз според мене идеалното нещо е това да имаш един много разпространен резервуар. Тоест гризачите винаги са били, например, както била чумата. Тоест ако попърхови мишки живее това животно, не в някакви прилепи някъде, мисля, че идеално се разпространи по цялата земя, защото те обитават абсолютно всяко място, където има хора. Пърхови мишки. Говорим за сивия пъх и домашните мишки. Първо в тях да живее този вирус. И аз мисля, че вирусът е най-добрия вариант, защото, както ти много добре знаеш, вирусът е между живото и неживото. И това го прави много устойчив. Докато бактериите малко ли много, например, както давах пример с антракса, може да изкарат и 30 години, но това е при специални условия. Докато вирусът, излизайки от организма, някой път вирусът с много голяма устойчивост. И затова предполагам, че бих препоръчал на, както го споменах вече, да бъде вирус, да бъде в гризачи, да има смъртността на ебола, но да се разпространява като вируса на африканската чума по свинете. Тоест това е един много стойчив вирус, който тръгна от Африка и зарази всички диви и домашни свине, селскостопански животни в няколко континента в момента. И като пламне, измират всички животни, но след това вирус е много устойчив в околната среда. И третото нещо, не бих препоръчал да има вектор. Тоест векторите, обикновено кърлежи, бълхи, комари, имат собствена биология, екология и те много често и лесно се изстрелват. В смисъл, може да се пръска против комари, да се използват различни инсектициди. Така че по-скоро бих му препоръчал на човек, ако реши да прави, да няма такъв вектор. Трето, може би, много е важно да вируса вече ти тук може би трябва да продължиш, да има няколко пътя на навлизане в една клетка. Както виждаме за сега, за сегашната пандемия, която наблюдаваме и всички ваксини, които се правят, те атакуват главно един шиповиден израстък от белтък, който използва този вирус да влиза в човешка клетка. Което го прави всъщност уязвим. Ние, разбирайки какъв е проблема, много бързо правиме, измисляме неговото решение. Така че мисля, че сега ти можеш да продължиш вируса вече какви допълнителни качества тя да има, за да бъде по-устойчив и по-заразен. Ами, вие, между другото, доста добре описахте идеалната буря. Радвам се, че си нямаме си работа с подобен патоген, дори в момента този, който е настоящия, не е толкова лош, но аз към всички характеристики, които вече изброихте, особено много ми хареса присъствието на естествен резервуар на, и то няколко животни, примерно ако могат са няколко вида. Това прави практически заболяването невъзможно да бъде отстранено и изкоренено чрез ваксини. Всъщност, единствените заболявания, които могат да бъдат тотално изкоренени с ваксини, са изцяло човешки заболявания, които нямат резервуар. Това ни е позволило да изкореним едрата шарка, която буквално няма никакви биологични, няма други гостоприемници, няма други резервуари и затова ние много лесно сме успели да се справим. Голяма част от другите заболявания не са така. Разбира се, има такива, които са, например, полио и морбили,
които също са само изцяло човешки заболявания и нямат резервуар, но наличието на резервуар наистина дава огромна защита, една своеобразна застраховка живот за този патоген. Аз към това бих добавил, ако може да е най-остро заразен по време на инкубационния период, когато животното няма симптоми. Не знам дали това ви напомня на нещо от настоящето. И освен това, както и Данчо отбеляза, ако може да е от по-устойчивите форми на вирусите, да може да се разпространява свободно в околната среда, например да е някой вирус без обвивка, които са доста по-устойчиви, подобно на полиовируса, който може доста дълго време да оцелява в околната среда. Така описахме горе-долу един абсолютен епидемиологичен кошмар. А сега нека да обърнем страницата и да се опитаме да поразискваме на темата какво трябва да направим, за да не си направим пандемия. Ако вече имаме някакви индикации за подобни рискове, какви мерки можем да вземем според вашите познания за това ние да предотвратим нещо подобно? Дали, да кажем, подхода на китайците при срещата им с предишния SARS вирус, при който междинният гостоприемник беше тотално избит, така наречената циветка, която буквално когато се разбра, че тя има роля като междинен гостоприемник, цялата нация буквално беше впрегната в унищожаването на това и без това доста рядко животно. Това ли е начинът и можем ли да направим нещо по по-ефективен начин? Ами, аз като един консервационен биолог не бих препоръчал избиване на редки видове. Но понеже до сега споменахме няколко пъти болести, които се предават през кърлежи, например, може би нещо, което изобщо трябва да се прави, защото ти малко питаш за някакви специфични мерки при специфичен потенциален вариант, но в общия случай запазването на едно високо биоразнообразие, и всъщност за мен за това беше толкова важно да ви разкажа малко повече за неща, които в момента намаляват биоразнообразието на земноводни влечуги, защото това е част от екосистемата. В една богата екосистема с много видове, някои от патогените всъщност не са толкова смъртоносни и не се разпространяват толкова, като конкретно, примерно, може да споменеме всъщност за лаймската болест, която се пренася чрез кърлежи и до сега поне изследванията показват, че в местообитания, където са силно антропогенно нарушени, и примерно има изключително висока плътност на сърни, там има много кърлежи и там лаймската болест се шири безконтролно. Докато, примерно, ако има в щатите специално, ако има опосуми, всъщност се оказва, че опосумите са един от тези видове, които кърлежите всъщност не успяват да пренесат лаймската болест през тях. Така че колкото повече опосум има, толкова по-малко кърлежи, които пренасят болести. Нали, съответно, защото когато имаш... Данчо е прав, че е хубаво да има заболяване, което има много потенциални разпространители, но от друга страна, колкото са повече разпространителите, толкова по-трудно е за заболяването да стане видово специфично и съответно да бъде силно заразно. Тоест, това е някакъв баланс. И да, при една екосистема с богато биоразнообразие, всъщност може да има повече патогени, но обикновено те ще бъдат по-слабо заразни и по-трудно ще се разпространяват. Най-малкото, защото биха могли да имат и вътрешно видово съревнование между самите патогени. Добре, ние според теб какви биха били ефективните мерки, за да не си правим пандемия? Аз също напълно подкрепям Юри за това, че едно богато биоразнообразие е реално действие като буфер за предаване на различни заболявания, така или иначе. За мен е много важно да се говори повече за този подход One Health, който е свързан с това, че като цяло здравето на човека, независимо дали говорим за инфекциозни заболявания или не, здравето на човека е абсолютно свързано с здравето на
на екосистемите и обилието на биоразнообразие. Като на мен наскоро в интервю ме попитаха, добре, ако има по-малко биоразнообразие, би трябвало да има по-малко резервуари и по-малко заболявания. И буквално ми настръхна косата, защото това е... Да, теоретично за някои заболявания това да премахнеш резервуари им може да отстрани самото заболяване, но тук говорим само от гледна точка на заболяване. В крайна сметка, нали, това е един проблем, с който се срещаме ние, но всеки един вид има някакво свойство в тази екосистема. Ние може да нямаме директен бенефит от някакви екосистемни услуги, които извършват конкретни видове, но без тях се променя изцяло съобществата от видове и нещата тръгват на много зле, защото освен, че губим, нали, някакво биологично разнообразие, някаква информация за жива форма, което за мен е буквално като библиотека, нали, като тази, която е зад мен, седна да почна да горя книгите, които мен лично не ме интересуват, но в тях се съдържа някаква изключително важна информация. Така че от една страна, ако погледнем на проблем малко по-високо, нали, не само като ох да, сега нещо тук в момента ни пречи, а като цяло, че ние просто унищожаваме земята с темпове, които са доста плашещи и много по-плашещи от сегашната пандемия. И според мен... Да, ясно виждаме, че последствията са много непредсказуеми, тъй да се каже. Никой не би предполагал, че разпространението на човека и сблъсъка му с толкова диви животни по цял свят биха представлявали някакъв проблем. Ние по-скоро, да кажем, очаквахме разрушаване на хранителните вериги, да е нещо, което да удари хората, но всъщност ние получихме удар, един микроудар от един абсолютно неизвестен до сега за нас патоген, нещо, което не очаквахме. Което ме навежда на много интересен въпрос, известна спекулация. Тук искам да го хвърля така директно, да го запратя по посока на Данчо. Абе, имаме ли шанс, знайки, че дадено животинче разпространява или е потенциален разпространител на опасна за човека зоноза, можем ли да вакцинираме диви животни? Не те чуваме само, че... Опити за това се правят постоянно. Както знаем, дори в България в момента се вакцинират лисици против бяс. Хвърлят се със самолет при мамки, които е хубаво ние да не пипаме, да не си играем с тях, които изяждат лисиците и след това се вакцинират от бяс. Един такъв има също много голям известен случай. Това е, се сещам, за, понеже говорихме няколко пъти за джунглите и за Джейн Гудол, която изследва шимпанзетата. Тя по някой път решава, т.е. използва банани, в които слага ваксина и по този начин вакцинира шимпанзетата от полиомиелит. Това са много изолирани случаи. Всъщност аз не виждам как бихме могли да се справим с някаква пандемия в бъдеще. И може би пак ще се върна към предишния въпрос, защото аз съм по-скоро песимист. Тоест, колегите са прави, аз съм абсолютно съгласен, че високото и запазено биоразнообразие ни предпазва от пандемии, но човечеството няма как да се спре да пътува, докато една пандемия не го спре, което всъщност видяхме в момента как хиляди самолети останаха на летищата, границите бяха затворени, как хората спряха да се движат и всъщност това много добре възстанови биоразнообразието в много градове и в населени места, където почнаха да наблизат животни, защото човешката дейност спря. Това бих могъл да кажа, да. Добре, по тази линия според вас, ако не толкова да се справяме, то можем ли поне да ги предвиждаме? Или те до последно ще си останат една безкрайна изненада, която ни удря привидно в най-неподходящия момент? И какво можем да направим, за да ги предвиждаме по-лесно? Аз тук бих дал пример автоматично с вирусът на грип. В интерес на истината, вероятно,
малцина от нас знаят, че по цял свят съществуват специални центрове, в които непрекъснато се взимат проби от всички хора, които проявяват симптоми в близки до тези на грипа, респираторни симптоми, и се анализират това. Тези центрове буквално са в целия свят и те на произволен принцип анализират конкретно геноми, изолира се съответния щам на грипния вирус, за да се види всъщност с какъв щам си имаме работа. Тези центрове бяха създадени сравнително наскоро, буквално в началото на 21 век, бяха направени в наистина големи мащаби навсякъде по света. Има специална такава организация към Световната здравна организация, която ги координира тези центрове. Идеята е, че вирусът на грип е много силно променлив вирус. Той има вече сериозен опит в това да предизвиква пандемии. Тук можем да дадем много примери. Нали, освен легендарната пандемия с испански грип през 1918 и 19 година, може да се дадат и серия от други примери с такива изненадващи щамове. Тоест, ние да кажем по отношение на вируса на грипа, вече до голяма степен можем да кажем, че има изградени структури, които следят нещата, за да ги хванат достатъчно на време, за да се предприемат някакви мерки. А дали тези центрове могат да се използват и за един своеобразен surveillance, на английски термина, не мога да кажа как е, една постоянна бдителност на човешката цивилизация за това какви вируси в момента циркулират и кой ще е следващия опасен. Данчо, ти може би имаш опит с нещо подобно. Не бих казал в никакъв случай опит, но опита, който наблюдаваме, всъщност показва, че няма такава агенция за бдителност. Тоест, ние като общество и като здравна система и като дори ако щеш и научна общност, нямаме възможност да следим абсолютно, например, всички видове, които могат да излъчат някакъв патоген, който да ни зарази и нас и да плъзне сред хората. Така че по-скоро това ще, ако надявам се тази пандемия да отмине, от тук нататък вече това ще бъде основна цел на цивилизацията, ако продължаваме да живеем тук, а не да отидем на Марс. Как да се предпазваме от тия бъдещи пандемии? Това е един от вариантите, които ти даваш, но не вярвам как да работи при непрекъснато увеличаващия се поток от хора, търговия, туризъм и всякакви такива неща. Тоест, до голяма степен ние трябва да свикнем с факта, че подобни пандемии ще се появяват и в близко и далечно бъдеще, непрекъснато. Да. Винаги ще бъдат неочаквани до голяма степен. Добре, свършваме на много интересна така нотка, в която очертаваме един особен свят, в който пандемиите с нови заболявания ще бъдат все по-чести. Аз бих си позволил една лека спекулация да адресирам отново, на който иска да поеме точно това, което каза пък Данчо. До каква степен пък пандемии, в смисъл епидемии с заболявания биха били проблемни за опита ни да усвоим открития космос и, например, да правим колонии на други небесни тела, на първо време на Луната, на второ време, разбира се, на Марс. Всъщност там, имайки ограничен брой хора, дали подобно нещо, ако се случи, да кажем някакъв щам на грип бъде пренесен в част от товара, дали всъщност това би било някакъв сериозен проблем според вас? Или пък ако спекулираме и попаднем на нещо още по-старо и дали извънземно, как мислите? Аз ако мога да се опитам да свържа всъщност предишния с този въпрос, не съм сигурен, че бихме могли да предвиждаме патогени, за които реално не знаем детайли. Но това, което бихме могли да направим, е всъщност първо, да си слушаме експертите. Това е изключително важно.
да се създадат всъщност структури, които са най-общо казано едно добро здравеопазване, което предвижда пандемии. Тоест, даже и да не знаем специфично точно какво ще се случи, да имаме все пак някаква реална структура, която да може да реагира на каквото ни се случи. И това пренесено в космоса, според мен, означава две неща. Че космонавтите не би трябвало да имат чуденки, ще носим ли маски, няма ли да носим маски. Щом експертите са казали, носете си маските, носиме маските и не задаваме въпроси. Знам, че е трудно, но особено в едно затворено пространство, каквото изглежда ще бъде каквато и да е космическа станция, кораб или каквото и да е там, такова нещо с индивидуализъм няма да бъде здравословно. И тези станции съответно трябва да имат достатъчно ресурси за справяне с, да, с пандемии. Според мен е неминуемо да в тези ситуации нещо да се случва, защото няма как човек да, да бъде абсолютно чист от, от всякакви микроорганизми. Така че... Абсолютно, абсолютно съм съгласен с теб. Всъщност тук се сблъскваме и с един много по-голям въпрос по отношение на доверието към експертизата, което беше силно, силно разклатено от настоящата ситуация. И аз искрено се надявам, може би най-ценният урок, който да получим от настоящата ситуация е, че експертите са тъкмо тези, на които ние трябва да се доверяваме. Също така и самите експерти имат доста да научат по тази тема, тъй като и там трябва да бъдем честни, че не наблюдаваме съответната дисциплинираност, не се излиза с едни и същи съвети, което доста обърква хората и създава допълнително недоверие. Но наистина от страна на хората доверието в институциите, правилното функциониране на наддържавните структури, които да налагат мерки, които да бъдат, да бъдат адаптирани в всяка държава, е ключово за това пандемиите да имат по-малък импакт както сега, така и за в бъдеще. Още повече предвид прогресивно нарастващата популация на човешка популация и нейната гъстота. Високата гъстота на популация на даден вид създава огромни предпоставки за разпространение на заразни заболявания, такива, които по принцип не биха се разпространили много. При висока концентрация на уязвими индивиди на едно място, направо разпространението им може да се сравни с пожар, нещо, което е чудесно, нещо, което е абсолютно ясно на всеки епидемиолог, но е много чуждо на, на нормалния човек, който в днешно време през последните няколко десетилетия в цивилизования свят рядко се сблъсква с подобни ситуации. Добре, ами нашето време започна да се изчерпва, темата е много грандиозна, предполагам, че ще дойдат и допълнителни въпроси от нашата аудитория към вас, които в последствие ние можем да ви зададем или да направим едно допълнително събитие. Искам да ви благодаря специално за участието на всеки един от вас и за подготовката по темата. Темата беше доста широка. Буквално не можахме да зачекнем дори повърхността й, тъй като можем да се разхвърляме във всякакви посоки, да си говорим за отделни заболявания, откъде идват, кои животни са най-опасни. Но нямахме време да покрием всичко. Искрено се надявам все пак обаче темата да е била достатъчно атрактивна и интересна за хората и да им е отворила едни хоризонти, така да се да са разбрали нещо ново и евентуално да са получили вдъхновение да научат нещо ново. Много ви благодаря за участието ни и на трима ви. Сега, преди да завършим, искам отново да благодаря на Националния природонаучен музей за чудесната инициатива, която подехме с тази тема. Отново искам да напомня за чудесната изложба, която
е направена на последният етаж на Природонаучния музей. В момента, в който музеите бъдат отворени, може да заповядате там, както ние ви каза, изложбата ще бъде отворена поне още половин година, вероятно и повече, поради вероятно големия интерес към темата. Там ще се запознаете и повече с това как зоолозите изследват тези зоонози, са някои други такива зоонотични заболявания. А вероятно може да напипате и някой експерт наблизо от Природонаучния музей, който да ви разкаже и повече. А сега отново благодаря на София Тех Парк, че ни приеха тук в това чудесно студио, където се намирам с моя прекрасен фикус от лявата ми страна. Искам да отправя специални благодарности на Дана Тилева за космическата визия, която изработи за този ивент, както и на октоподът Димитър Смилянов, който в момента е зад пулта и с всичките си 18 ръце пипа и решава различни технически проблеми, с които си имахме работа. Благодаря и на Волен Минковски, нашият техексперт, който така умело асистира на техническия ни екип при изпълнението на това събитие. И сега, преди да завършиме, няколко бързи неща от нас. Какво да очаквате от Рацио в следващата седмица? Буквално сега следващото ни събитие е след няма и седмица. Днес е петък, следващото събитие във вторник. То отново е посветено на един патоген, на един много интересен такъв патоген. Това е полиовируса, вируса, който предизвиква полиомиелит. И там ще си говорим с Любомира Николаева Гломб, която е експерт от националния НЦЗПБ, Националният център по заразни и паразитни болести. Тя ще ни разкаже повече от една страна за самия вирус и от друга страна за самата кампания за изкореняване на полио. Лекцията е наречена доста риторично с Богом полио, ама дали? Това ще разберем този вторник. Сега следващото нещо, което искам да ви кажа, нещо напълно ново, прясно. Ако не сте чували, моля, отворете си ушите, защото Рацио пусна своите коледни пакети. Обхвана ни вече коледната треска, коледното настроение. Вероятно и вас, вероятно нямате време да изберете подаръци както за близките, така и за вас. Затова ние се опитваме да ви улесним, като за целта сме направили този специален коледен пакет, в който вие може да се здобиете с изключително интересна научна книга на български или английски език и серия други екстри. Може да влезете на нашия сайт и да разгледате точно какво представляват пакетите, какво съдържат. Имаме също така и детски пакет, който пък е за вашите деца. Той включва 6 изключително забавни химични експерименти, които те безопасно могат да проведат както сами, така и в компанията на някой възрастен, с който да се забавлявате заедно. Може и този пакет може да намерите на магазина на Рацио. Отново казвам, и двата пакета количествата са ограничени, така че приветствам идеята ни и ви стимулирам да влезете и да разгледате, а ако ви е интересно и да си вземете от тези прекрасни подаръчни пакети. И сега отново искам да отправя за пореден път благодарности на нашите патрони, които ни гласуват доверие. Някои от тях вече в продължение на повече от една година, като те поддържат с свои лични средства дейността на Рацио като организация. Ако подкрепяте това, което правим ние, ако ви харесва съдържанието, което правим и искате да продължаваме не просто да го правим, ами да ставаме все по-добри, все по-качествено съдържание, все по-интересни лектори и теми. Затова това е мястото и начина вие да демонстрирате вашата лична подкрепа към нашата цел и нашите усилия. Също така стимулирам ви. Коледа е празници, по празници се случват чудеса. Направете едно чудо и подкрепете Рацио. И
Отново се обръщам към вас. Ние имаме чудесен сайт. На нашия сайт има подкасти, има видеозаписи, архив с предишни наши събития, където ако скучаете по време на изолацията около празниците, която се очертава, винаги може да влезете там и да разгледате нещо, което сте пропуснали от Рацио. Аз съм сигурен, че сте пропуснали и съм сигурен, че много от тези събития ще ви бъдат безкрайно интересни, въпреки че не са съвсем пресни, а някои от тях са вечно актуални. И благодаря ви много. Очаквайте следващите ни събития, следете какво се случва на нашата страница във Facebook, може да гледате всички наши неща в YouTube с още по-хубаво качество. За това благодаря ви много, довиждане, толкова от мен, следващия път Петко ще се справи по-добре. Чао!